Всеки казваше, че крайната десница идва. Твърдяха, че през 2027 година ще дам ключовете за властта на Марин Люпен. Но не, аз не искам да го правя. Затова поех отговорност и предизвиках процес на изясняване. Всъщност, първо французите го поискаха, не мога да продължа, сякаш нищо не се е случило. Не мога да не ги чуя. Франция ще има правителство на националното единство. Ще съберем всички французи, които са наясно с катастрофалната настояща ситуация в нашата страна. Жордан Бардела ще събере екип около себе си, за да може спешните мерки, необходими за страната ни, да бъдат взети. Истински катаклизъм предизвика неочаквано разгромната победа на крайната десница във Франция. Как ще завърши новата френска революция? В студиото е Тони Николов, специализирал в училището за висши социални науки в Париж. Здравейте, така, здравейте. Точно така. Здравейте. Сега, постави ли Емануел Макрон в цунг-цванг крайната десница, когато им постави толкова кратки срокове? На практика първият тур ще бъде проведен в края на този месец, на 30 юни. Или това му действие може да бъде сравнено като руска рулетка за него самия? Той е руска рулетка със сигурност, но е и поставяне с суксонка, как се значи и двете. Защото от една страна наистина залога е голям. Той е бомба с закъснител, която вече цъка. От друга страна стана ясно от информация, която изтече от Елисейския дворец. Това не е решение емоционално взето в навечерието, в нощта на изборите. Това е мислено поне два месеца по-рано. Предвидени са сроковете, промислени са. И ние виждаме, че вчера, буквално вчера, трябваше да се регистрират листите. Даваме сметка за всички политически сили, левицата, която трябваше да обедини четири партии, как е направила с огромни компромиси, като са се наложили най-радикалните, естествено. То винаги така става, непокорна Франция. И това е проблем за социалистическите избиратели от една страна. От друга страна, оказва се, че националният сбор на Бардела и Люпен няма достатъчно кандидати в цялата страна. Той, примерно, има области, в които никой не е бил добре представен, толкова добре. Затова му трябваше връзка с десницата, която пък просто се взриви, класическата голиска десница. Ще си говорим специално на Ерик Сюти. Да? Така че удар е такъв, разбъркване на терена, ва-банк се играе, както вие казвате, и може би с елементи на руска рулетка, но въпросът е какво ще доведе всичко това, нали? Защото наистина неизвестните са много. Сега, големия въпрос е какво всъщност ще се случи на тези избори? Резултатите как ще се променят? Шока от тази победа на крайната десница ли ще бъде водещо при гласуването на французите? Защото европейските избори в нито една европейска държава не предизвикат кой знае какъв възторг да се ходи до урните. Но шока от тази победа на крайната десница или инерцията от европейските избори ще помогне на крайната десница да спечели и националните избори? Не, те с социологията, гледах последните снощи резултати, дава горе-долу. Това става просто за една вълна. Вълната не е само Франция, вълната е в Европа. Нали? Популистите е на нещо, което клокочи, идва отдолу и така нататък, сигнал за разместване. Тази вълна е ясна. После е, че обаче, когато, както вие казахте преди малко, трансформирането на европейските избори в национални, също е един голям риск, защото не са, не са едни и същи резултатите. Даже сега, според сондажа единия, който виждам в престижното френско списание Le Point заедно с Ipsos, той казва, че има лек спад, може би съвсем малък спад. И тук е, вече всички смятат, в момента са извадили хибикалки всичките френски колеги и повечето европейски, защото изборите в Франция са много голям залог за бъдещето на Европа. Няма какво. Те са важни за България. От решаващо значение. Следващия мандат в Европа на комисията, всичко това, което се случи. От тези 577 депутати в долната камера. Но мнозинството трябва събрание, да бъде 289. Точно както е 1889, точно 289. В момента те имат около 250-260, някой каже, че могат да стигнат и 230. Затова им трябва съюзници. Ето това е големия въпрос. Къде да дойдат съюзниците? На крайната десница, т.е. на националния сбор. Възможността да вземат от десницата, но тя се разцепи. Там има категорично такива, които ще работят срещу това. Другата дясна партия, малка дясна, крайно дясна партия на Рик Земур, Реконкиста. Тя не иска въобще и беше племеницата на Марин Люпен, се завърна в семейния лагер, в резултат на което, вероятно, с някакви хора от този лагер. Но въпросът е дали това ще бъде достатъчно. Може да се окаже, че си печеливши губещ.
Вече да включим и голиската десница, както е известна. Това е създателя Шарл де Гол. Какво се случи всъщност? Ерик Сиоти е лидер на дясната партия и в едно интервю за ТФ1 той казва следното. Говорим едни и същи неща, затова нека спрем да си въобразяваме, че сме в опозиция. Това беше удивителен скандал в Франция. Огромен. Цялото, това е лидера на партията, цялото политическо ръководство на десницата се събра и изключи собствения си лидер заради това. Обаче, Но вчера съда го върна, да кажем, което е много особено. Да, сега, обаче, до каква степен политическия елит във Франция от тук нататък няма да допуска отварянето и легитимирането на крайната десница и това да бъде само началото? И това е големия въпрос. Вижте, ако тази партия на крайната десница съществува някъде от 50-60 години, когато вече почва да набира сила, когато стария Люпен, който е парашутист от тези части във войната в Алжир, нали, решава, че се върне, има две Франции. Това е най-просто обяснението. Има една Франция, която е Франция от времето на Виши, нали, на Втората световна война, която тогава колаборира с Германия, която е по-стара, там монархисти, всякакви други, които виждат друг път на Франция. Нали? Затворен, идентитарен, нали, чисто френското, само френското и така нататък. Има и другата Франция, Франция на някакви републикански ценности. В френските учебници, това, което се преподава, и всички млади хора бяха възпитани десетилетия, че трябва да има един санитарен кордон, така го наричат, те към тази крайна десница. Изведнъж виждаме, че точно голиската десница, която го пазеше дълги години, Жак Ширак се явяваше 2002 срещу Жан-Мари Люпен. Нали? Беше подкрепен от левицата, която с затворени очи, с отвръщение, с погнуса и, както казваха, гласуваха за него. Нали? Изведнъж този санитарен кордон в новия век, ето 21 век, изведнъж се оказва, че това не точно не работи. И трябва да си зададем въпроса защо не работи, как се промени и как се появи такова лице като Жордан Бардела, ново поколение, 2-0. Нали? Точно това ще си... Точно. Хайде да започнем тогава. За разлика от Съединените щати, където за властта спорят представители на третата генерация, Доналд Тръмп, който мисля беше на 77, Джо Байден, който е на 81. Двамата са на 150 години, грубо. Да. В Франция, точно в другата крайност, Габриел Атал, който е министър-председател, е на 35. Да. Жордан Бардела е на 28. Точно. Сега, това някакви гениални млади политици ли са, които са родени в френски условия, или всъщност за тях стои опитни политици, които използват младите лица и особено условията на новата кампания, която е в социалните мрежи, за да прокарват нови тези и да побеждават. Ми вие добре го формулирахте. Точно горе-долу това се случва. Между другото, Еманюел Макрон беше точно такова ново лице, което на времето президент-социалист Франсуа Оланд виждаше като така да се каже, център нападател, човек, който ще разпука ледовете. Нали? Ще той много умело привлича и хората от третата възраст. И Макрон обаче това, което направи, той заигра за собствена сметка. Нали? Забрави за своя патрон Оланд. Второто, той първо прекърши левицата, защото взимаше оттам кадри, за да направи този център. След това прекърши десницата, защото взе и оттам кадри. В момента обаче френската политика виждаме как е дебалансирана, защото тя бе скършена класическа левица и скършена класическа десница. И посредата има един център, на който изведнъж виждаме, че почва да се появява обаче националния сбор, който е, да, крайно ляв, крайно десен, но може да мине и да кажем да бъде и в крайно ляв. Макрон, тайната не е на Макрон, на Бардела е, че ето той играе на това бедно момче от предградията, нали, това е неговата версия. Ама това всъщност не е вярно. Всяка измислена биография никога не е напълно вярна. Да, неговата биография е все едно, че живее с разведената си майка в едно която от предградията, Сен-Дени, да, която да. Е италианка в интерес на истината. Обаче според френски медии, баща му, който е много крупен бизнесмен, всъщност е платил образованието му в частни училища. Средна фирма с такива безалкохолни напитки, бутилиране, но все пак, нали, бизнес, който да, достатъчно осигурено детство има, но той има и реални фрагменти от това, че той е давал уроци на Сен-Дени, най-сложното прегради, където спомните си, че терористи се арестуваха периодично, как той давал уроци на хора, които идват от Африка, от Магреба. Как, нали, не е завършил висше образование, той наистина не е завършил висше образование, не го приемат в Института за политически науки, прочутото сианс по, в Сорбонното учи година и половина-две. Да. На 17 години разбира, че ще прави политика.
Да, той влиза в Национален фронт на 17 години. А какво прави от 17 годишен до сега? Ами 11 години. Работал ли е нещо друго? Не. Прави политика навсякъде. Значи той е бил асистент. Не го подмина го един голям скандал с Марин Лю Пен в Европейския парламент, че говорихме за европейските избори, когато техните асистенти получават неправомерно пари. Имаше специално следствие се водеше в Европейския парламент за една огромна сума, която Националния фронт с тези пари просто издържа своите функционери. Вероятно и Бърдала взима по някакъв начин такива пари. Те там с някакви такива вътрешни машинации се прави. Но така или иначе, той винаги е бил организационен секретар, ръководител на Младежкия съюз на Националния фронт. Първи на номенклатура. Втори човек тук, трети човек тук. Колкото и странно да звучи за 28 годишно човек. Да, и той изведнъж се оказва една звезда, защото той дава едно друго младо лице, динамично, по-американски, доста така американско, с огромно влияние в мрежите. Над 1,3 млн. Милион и половина самопоследователи. Почти са в ТикТок. Само в ТикТок. Има в Инстаграм, отделно в Твитър. Обаче пък Емануел Макрон има 4 милиона. Между другото, тук да кажем, Габриел Атал, който е на 35, да, има 250 хиляди. Да, и не е толкова поне. Значи той успя да изгради едно лице. Освен това, част от кариерата му, нали, и това също е важно, той е също сроден с семейството. Тоест, връзката с клана Лю Пен е, че той е в момента живее с една от племенниците на Марин Лю Пен, от една от нейните сестри дъщеря. Така че винаги в тези кръгове това е много важно да имаш някакво родинство с Лю Пен и то гарантира лоялност. Той, нали, цяла някаква династия. Точно така. Там, но... Марион Марешал, която беше от другата страна, да, нали, на дисидентка, сега се завръща и тя при леля си. И клана, нали, се затваря, но там това е нещо много важно. Вижте колко е интересно на семейство, което иска да стане водещо семейство в френската политика. Сега известно е онази фраза, че революцията изяжда децата си. Обаче децата на крайната десница ще изядат ли създателката си? Жордан Бардела ще има ли сили да детронира Марин Лю Пен? Само да си припомня, че това е семейна история. Тя детронира баща си. Тя детронира и изключи създателя, да, на партията Жан-Мари Лю Пен, който между другото на един от въпросите в миналото беше, като го питат, вие не сте ли неонацист? Той казва, не, аз не съм неонацист, аз съм нацист. То при него има и други фрази, които са по-важни. Когато питат Бардела сега, вие знаете ли, че Лю Пен е, да кажем, расист или антисемит? И той каза, никога не е бил антисемит. Жан-Мари Лю Пен, вижте какво нещо, до миналия век, когато той се е раждал, точно когато се е раждал, произнесе няколко пъти фразата, че няма холокост, защото газовите камери само детайл от Втората световна война. И освен това, като го питаха, той каза, аз не съм бил в Аушвиц, не съм ги виждал камерите. Вие виждали сте ги, не знам, аз не съм ги виждал, значи ги няма. Затова той беше съден последователно. Между това е единственият френски политик, който е съден на три инстанции на няколко пъти, е принуден, нали, да се отказва публично, се извинява за думите си и да ги повтаря, да рецидивира след време. И изведнъж сега обаче вижте новото поколение, това усмихнато свежо лице на Бардела, който каза, няма такова нещо. Даже той в момента обвинява. Той, защото той е характерно за това поколение, че всичко което се забравя. Преди ТикТок не той съществува. Век, той е миналия век. Да, той е миналия век. Историята започва с нас и ние сме във времето. Историята започва създаването на тези мрежи горе-долу. Да. И изведнъж, когато го питат за нещо друго, той казва, ама не, няма такова нещо. И в момента той обвинява дори крайната левица, където го има това нещо, за играването с мюсюлманите във Франция, като казва, те са антисемити. Там аз знам за масов антисемитизъм. Ние ще се борим да създаваме едно демократично правителство, което спазва човешките права и така нататък. Така, вижте какъв парадокс е от пътя на стария Лю Пен до Бардела и Лю Пен дъщеря. Тъй като имаме минута и половина до края, вие бяхте част от едни френски диалози, които се провеждат в България. Тук присъстваха и французи. Как те реагират на всичко това, което се случва? И все пак да не забравяме, че Франция всъщност не си ли го докара сама? Защото замитаха под килима проблема с нелегалната миграция. Там има преградия в Сен-Дени, се арестуваха терористи. В действителност, но сега в момента има преградия, в които полицията не влиза. А да не говорим за онзи бунт, в който банди от преградията опустошиха центъра на Париж. Това няма ли да предизвика истинския взрив вътре във френското общество? Той има такъв... Вижте, има много наслоени противоречия, огромни противоречия. Този проблем с миграцията е много важен. Проблемът с интеграцията е много важен. Социалните проблеми. Сега това, което той схвърля преди отговора на въпроса, ви само да кажа, че Бардела, нали, има икономическа програма, която Макрон с ужас на G7 каза, че на крайната левица струва 100 милиарда, а на тази, вероятно, на крайната десница на Бардела струва може би 200 милиарда, ако трябва да се изпълни. Покупателна способност, да се поемат сметките за тока на французите, някакви такива неща, които очевидно не могат да бъдат изпълни. Намаляване на пенсионната възраст. Да, на 60 години, освен това. Тук, да, френските колеги, с които говорих, с журналисти, с анализатори, много сте писани. Бяха, един от тях даже ми каза, не знам дали Франция няма да влезе в спирала от български избори.
нещо, което е немислимо до сега, защото тези избори, виждам, че формулата е много трудна. Реално погледнато. Доживяхме да променим Европейския съюз. Ако националният сбор получи 260 места и не може да сформира правителство, трябва тогава левицата да сформира, където казваме има тая крайна левица, с която Макрон не се разбира, да сформира правителство с Макрон. Той няма да сформира, изглежда с нея. Невъзможно са икономическите програми, не им излизат сметките. Тоест, те искат да зачекнат всичките реформи, заради които му се изяда рейтинга и му се съсипа живота. И тогава той ще бъде принуден какво да още един път да разтури Националното събрание. Просто остават. Това ли е вариант? Еми, това е единствен вариант. Ако не се случи, не виждам друга възможна комбинация. И той ще управлява, нали, по някакъв начин. Нали, Франция, да кажем, е президентска република все пак. Полупрезидентска? Да, но с силен, може би един от най-силните президентски така мандати. Да, само да уточним какви са външната политика на президента. Външната политика изцяло, отбраната и всички назначения, основни назначения, които трябва да минат с негов подпис. Така че каквото и да е правителство, той го заяви, категорично каза, някои неща няма да се променят със сигурност. Да, благодаря. Тони Николов беше това с един любопитен анализ. Ми гледайте Франция и мислете за България.